Здравейте, приятели! Котешкия нокът е полезен и помага за различни проблеми със здравето. И аз сега ще ви го представя. А след това, ако проявите интерес, може да ми се обадите на 0889-89-3098 и да поръчате. Изпращам се секонд. Аз съм едноличен търговец, ета Димитринка Благоева, Диди град Лом. Това е най-мощният оксидант, най-мощният природен имуностимулатор, вълшебната перунска билка с ударно и противопаразитно и имуноподкрепащо действие, противовъзпалително действие и имуноподкрепящо. 60 броя са, за 60 дни ще ви стигнат от котешкият нокът. Много е важно да се приема, особено при, се препоръчва при, в периоди при, с повишен риск от вирусни и други инфекции, при отслабен имунитет, вирусни простудни заболявания, силно изтощение, отпадналост, умора, податливост на инфекция, възпалителни процеси, възпалителни състояния на, като хронични възпалителни процеси, като артрит, остеоартрит и ревматоиден артрит, при проблеми с мускулите и сухожилията, стомашно-чревни нарушения, гастрит, колит, синдром на раздразненото черво, хемороиди, стомашна язва, болки в корема, диария, запек, интоксикация и прием на вредни вещества. Допълнителното действие също е важно, защото при кожни проблеми, при псориази, сакне, екземи, херпес, при нарушение на питкочно-половата система, стимулиране мозъчната функция и намалява риска от Алцхаймер, както и при нарушение на кръвоносната система, при разширени вени, при повишен риск от стрес и депресия, при силно изразен антибактериален и антипаразитен ефект има, антимикотичен ефект, облегчава състояние.